Добре дошли в археологически и природен резерват Калиакра. Нос Калиакра и намиращият се на негова територия археологически резерват се намират на 12 км югоизточно от град Каварна. Това е едно от най-атрактивните за туристите място по Черноморието заради богатата история, запазената природа и красивите панорамни гледки. Много легенди са свързани с нос Калиакра. Най-известната от тях разказва за 40 български девойки, предвождани от красавицата Калиакра, които скочили от скалите в морето, за да се спасят от османските турци. За да не се откаже някоя от тях, те сплели косите си една в друга. В една от пещерите на нос Калиакра е уреден музей, където може да видите много археологически находки, открити при разкопки в резервата. По време на национални празници нос Калиакра е красиво осветен от мощни прожектори и се превръща в приказно място, съчетало древната история с романтиката на морето. Елате и открийте археологически и природен резерват Калиакра. Импакт тур. Просто приключение.